всички. Щом сте тук, значи имате празник. Международния ден на театъра. Надявам се всички да сте се записали за томболата. Ще разиграем няколко подаръци и сувенири с новото лого на Драматичен театър Драгомир Асенов. Чуха се аплодисменти. Може, разбира се, театъра понякога се разказва. За първо да ви честитя празника, да ви пожелая да бъдете здрави и все така с ентузиазъм да идвате в храма на Мелпомена, да имаме много чести срещи, много аплодисменти, доста на често да бъдат и винаги да излизате с прекрасни чувства в душите си след спектаклите. За всеобщо успокоение ще кажа, че тази вечер нямаме сценарий, така че вървим на импровизация, на абсолютна импровизация. Имаме няколко набелязани точки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Имам удоволствието да ви представя колегите, актьори от трупата на Драматичен театър Драгомир Асенов, град Монтана. За тези, които не ги познават, това е Никол Митрофанова. Един прекрасен човек, нищо, че е от враждебна, той е много добро момче. Иван Борисов. Последното попълнение на театъра Юлиан Малчев. Една прекрасна дама, с която съм имал удоволствието цели 3 години да репетираме в колеж Любен Гройс и да бъдем със студенти, Микаела Берчева. Усеща се морския полъх, тъй като тя е от Варна. Аплодисменти и за Мила Топалова. Може би я познавате с нейните роли в Ана Бижуто, култова пиеса, смея да кажа. Аплодисменти и за Тихомир Иванов. Той е родом от един от най-прекрасните градове в България, смея да кажа на Балканския полуостров, дори в Европа и в света, град Монтана. Още един морски полъх, директно от Царево, Димитрина Проданова. Това бяха актьорите. Още аплодисменти и за Васил Кацарски. Аплодисменти. Това е трупата. Мога да ви кажа, тъй като нямаме сценарий, писахме един и не се случи да бъде добър. Написахме втори, също не беше добър, изхвърлихме и след това действаме по този начин, каквото стане. Ние сме готови да прегърнем на успеха си. Това е нашето основно правило. Да, абсолютно да. Така че в процеса на вечерта вие ще имате възможността да задавате въпроси на тези хора, благи, да ги видите вече като личности, не само като персонажи. И така. Това е за сега. Имаме една томбола, която ще направим с леки подаръци и рекламни материали. Изчакайте. Те винаги са в готовност. Затова ги уважавам тези хора, защото винаги са готови. Сърцати, абсолютно. Сърце до сърце събрани. Имам удоволствието да ви представя и така по хронологичен ред какво се случва в фоайето на театъра. В началото имаме една изложба, която е с покани и брошури от първите представления на театъра до ден днешен.
смея да кажа, че има няколко находки. Първата програма и първата брошура от първото представление, изиграно в нашия театър. Всяка есенна вечер през 1962. Там са и всички програми от първия сезон 62-63 година на театъра. Има друга находка, тя е от 78 година, покана за представлението Албена, с което е открита настоящата сграда, в която сме в момента. И искам да изкажа специални благодарности на Калин Тодоров, който през всички тези години е събирал, пазил, съхранявал. Другото нещо, което искам да ви представя, са тези няколко къта, които съвсем спокойно може да си направите снимки, да ги разгледате. Те са от театрални представления, от реквизитите и декора на самите представления. Не сме ги сформирали по заглавие, така че съвсем спокойно, свободно можете да се движите измежду тях и да се снимате. Другото нещо, което искам да ви представя, е в актьорско ляво, режисьорско дясно. В случая вие сте режисьори на тази вечер. Ваше дясно е новото лого на драматичен театър Драгомир Асенов в град Монтана. То е дело на Светослава Михайлова, която също е родом от град Монтана, вече е позната и известна в града, тъй като тя работи и с дечица, преподава рисуване и изобразително изкуство и сме да кажа един прекрасен професионалист. С нея систематизирахме и разгледахме старите лога и сме да кажа, че се получи един доста добър резултат. Тъй като сме на тема лога, направихме няколко вида подаръци, които ще ви раздадем под формата на томбола. Давайте, момчета. Нека урната да влезе. Може и музикален съпровод да пуснем за томболата. Надявам се всички да сте пуснали своите имена. Заповядайте, момчета. Давай.